Зависимите са страдащи хора. Тези страдащи хора по-скоро, освен че нараняват себе си и вредят на себе си, започват лека по лека да вредят на своите най-близки хора. Борбата е, ако искате ми повярвате, вървене по трупове на хора. Това, което виждам 7 години вече в професионалната ми практика, е наистина доста загубени съдби, доста починали мои приятели, познати. Това се случва, това е реалността. Защо? Защото зависимостта, изхода винаги води до три фази. Евентуално затвор, болница и третата е ясна – смърт. Аз не можех да се погледна в огледалото. Тук изчистих съзнанието си, открих много мои добродетели, много положителни качества. Аз не съм познавал себе си. Аз съм тук да си спаса живота. Тук много работи минават през лишението, промяната минава през болката. Това място е свещено за мен, това място е предизвикателство на надеждата, а не на другата. Статистиката показва, че водеща причина за употребата на наркотичните вещества е любопитството. Желанието да се впишеш в средата на връстници, имитационното поведение да бъдеш като другите. Но за мен най-значимият фактор за формиране на зависимост е невъзможността да се справиш с предизвикателствата в живота и психическото натоварване. В терапевтичната общност в момента се лекуват хора между 20 и 56 години. Всички ние сме в риск от употреба на наркотични вещества, но не всички употребяващи формират зависимост. Добро утро! Добро утро! Имаме култура и тишина по време на хранене. Добър апетит! Благодаря! Сега, ако утре се стигнеш за нещо, което не съм получил, ще съм обвинявал за това. Нали от майка ти? От майка ми, да. Добри отношения ли сте? Да, как? Виж какво пише. Аз не пушам 50-12. Да, тя спира цигарите, за да разбере какво да се бориш с зависимост. Смира моя.
Виж какво пише, не изпадай, в друг пише Иван, да знаеш. Сега ще го прочита. Аз си бях поставил така около месец да си тръгна от тук. После станаха 2, после станаха 3 и реших, че е по-лесно да не си поставям срокове, защото това някакси ме тормозеше. И от тогава мотивацията ми е така постоянна и желязна, мога да кажа. Минал съм през различни употреби в моята зависимост. Винаги съм замесвал, никога не е било да спреш нещо, без да почна друго. Последната ми зависимост е, всъщност и заради която съм тук, е алкохола. Бях стигнал до такава фаза, такова състояние, че нямах полезен ход в борбата с зависимостта. Влезнах да избия кризите, хем пиех метадон, хем вземах по 2 грама хероин на ден, метамфетамин, хазарт. Супер лоши отношения с нашите, приятелката ми Леш. Аз учих в медицинския университет, бях спрял изобщо да ходя на лекции, на класове. Употребявах наркотици. В момента, в който с помощта на майка успях да спра употребата на наркотици, се засили употребата на алкохол. В момента, в който поредната ми работа се срути заради употребата, дойдох тук чисто за да направя нещо различно. Още 2016-та, след опита ми за самоубийство, то с Парковския мост във Варна искаха да вляза на такъв тип място, но аз категорично им отказах и аз им казах, че не съм зависим и че нямам проблем. Яни, вземи само това пликче, ако обичаш. Потребата отначало дава и в един момент започва да взима. И то взима през болката. Аз съм Иван. Първите две изречения аз не съм много съгласен. Мога да ги обърна през глупавия, по-милния пише. Третото изречение е свързано с практиката, което е може би най-важното от етапа, който сме тук и сега. Нали. Тук ни учат на много неща, но най-важното е да ги приложим след това. Благодаря. Благодаря. Когато човек влезе в терапевтичния център и спря употребата на наркотични вещества, се получава един наркотичен глад, който той трябва да преодолее. В зависимост от субстанциите, които е взимал, честотата на употреба и количеството, тази абстиненция преминава по различен начин. Това ми го давайте на мен. Да. Юсуф го е така по този начин. Опиатите провокират нервната система да се успокоява. Ще се изразя както се изрази един клиент. Този период, който съм употребявал активно, аз съм го проспал. Това стана много хубаво, Мартиничка. Много. Когато човек взима стимуланти, той води изключително активен живот. Това кара организма да работи на високи обороти и износването му е много сериозно. Сега слагаме, тук го натискаме, само пазиш ръчичките. Наместваме го да е красивичко, натискаме. В повече случаи хората, употребяващи алкохол, ги взимат, за да успокоят нервната система и да си починат.
В центъра има защитена програма и жилището, което се намираме, а също така има и дневен център, в който хората, които са завършили програмата, продължават своята ресоциализация. Идвайки тук, сблъсках се с много разбити съдби, много разбити мечти. Много хора, които в реалния живот аз нямам контакт, защото сме от различни социални среди. Много голяма трудност, може би така единствената, да взема окончателно решение, да остана, да се лекувам тук, беше дългия период. Това са много месеци, които трябваше да оставя живота зад себе си, трябваше да оставя работата си, но в крайна сметка взех това решение, защото смятам, че е за добро. За да си припомним. Тук аз преди някакво време, тук семейството ми, племениците ми, най-голямата племеничка, баба ми и дядо ми. И да, тук помага ми, като ми е по-трудно. Защото наркоманията много е егоистична болест. И в такива моменти ми помага да си мисля за семейството ми, какво съм им причинил на тях, хората да ме обичат. Винаги ми е било много тегаво да разочаровам майка ми и баща ми, защото виждам те какви усилия полагат. Още като бях на 14-15 години, те почнаха да ме стимулират за добри оценки, ми дават някой лев. Тогава започнах да се чувствам по-специален, хем друг съм, хем изкарвам добри оценки, те нямат съмнения, много двойнствен живот. Работих в бензиностанцията касиерка, дневна и нощна смяна. Тогава този кокаин не ми помагаше да си изкарам нощната смяна с дозата, която взимах, и за да не вдигам количеството на кокаина, започнах отново да взимам кристали. При напускането на работа спрях кристалите, спрях всичко, исках просто да се изчистя. Преживях един период от един месец, много труден за мен, и буквално през този месец на чистене съм забременяла. След като разбрах, че съм бременна, организмът ми дори и цигарите отхвърли, камо ли да помириша алкохол или някакво друго вещество. И съм радостна за това, че си изкарах една чиста и спокойна бременност. Майка ми е разправила, че като бебе съм бил спокойно бебе и не съм плачел. Първото нещо, което пробвах, беше кокаин. Беше на едно домашно парти, аз тогава не употребявах, пиех алкохол само и пиех в много големи количества. Имаше едно верче, с което бяхме по-близки, и ми каза: пробвай кокаин, нищо няма да стане, може да ти хареса. И така на шега пробвах и наистина ми хареса, и от тогава до сега са 12 години. Тия места много жалко, че са малко табу за хората, Всички са чували за тях, но никой не ги е виждал. Некои си ги представят като затвори. Това е място, което не трябва да си никой освен себе си, за да бъдеш прият. Не трябва да лъжеш, трябва да си лицемерен,
Не трябва да си, нали, всички тия да се доказваш на някой. Тук всеки има право на шанс. Шансът е много голем. Бил съм много чакано дете, 4 години, нашите не са можали да си имат деца и това вече като ни се е случило, нали, е нормално да са полагали, така ще го кажа, малко по-особени грижи за мен. Тогава, нали, аз като аза, нали, който съм осъзнал, аз знам, че ще притежавам нещо, което друг няма да го притежава. Нали. Майка ми, като ми го казва, ти ще имаш най-хубавата игра, най-хубавото колело, ти ще учиш в най-хубавото училище, И аз през годините съм си изградил една висока самооценка за себе си, че аз съм От началото тук бех постоянно нали така, тук си имаме един такова на мадафака. Не приемаш мнението, моето мислене е най-правилно. Некви е такива, нали, ама идвам от много илюзорен свят, който съм нереалистични виждания за себе си. Първите пъти, като съм влизал, имах съвсем други очаквания, съвсем други разбирания. Даже в началото, като ставаше въпрос да потърся някаква помощ, си представях някакви хора по някакви легла, разбираш, все едно като на системи. Не знаех, че разликата между резидент, както участниците тук сме, и аз съм бил резидент, и пациент разликата е, че пациента го лекува някой друг, резидента работи 95% сам за своето възстановяване, другите 5% са хората, насоките и така нататък. И целта ни на всички тук е да се забавляваме, може би да придобием някакви нови потребности и нови умения, но като цяло е да се разсеем, да забравим къде се намираме, да забравим проблемите си и в този един час да правим нещо различно. Няма грешно предположение, няма оценки, няма, ама аз не се справям добре. Тук никой не е дошъл да се справя добре. Зип. Большинството от зависимите живеят с мисълта, че могат да имат контролирана употреба. Формират ли един път зависимост към психоактивните вещества, нямат възможност за контролирана употреба. Това е като диабета. Наруши ли се веднъж инсулиновия синтез, няма връщане назад. Цял живот ще живееш с тази своя особеност. Тези, които са от едно, показват звук и движение. Тези, които са номер 2, повтарят. Едно! Две! Крачка! Това, което правим в терапевтичната общност, е да учим тези хора да живеят по нов начин, съобразявайки се със своите личностни особености и характеристики. Като цяло аз съм с детска церебрална парализа, парализирана ми е лявата ръка и цялата лява част, но е в много лек стадий моята болест. Още от малък съм бил отхвърлен от обществото и от хората и това ме е карало да изпадам доста пъти в депресия. Доста от момичетата, с които съм имал сексуални отношения, първо са страняли от мен. Нали, виждайки ме един такъв човек, тази отхвърленост и неприемане ме е карало да се чувствам като аутсайдер. И за да не съм аутсайдер и да съм забавното момче в компанията, трябваше да употребявам. Защото като употребявам се отпускам и не ми пука от срещу човека дали ме харесва или не. Като съм трезвен и знае, че от срещу човека не ме харесва, аз се затварям като в черупка и не мога да комуникирам с него. Едно! Две! Крачка! Едно!
точно това в момента изкарвам от себе си, нали, кое всъщност, кои събития и кои личности и въобще неща в живота ми са ме карали да употребявам. Как са ме карали да се чувствам на подсъзнателно ниво, нали, това е много важно, и това съответно те е карало да употребяваш, защото ти знаеш, че не е редно, не е правилно, вреди ти, обаче отиваш и го правиш. Нали, чувства, емоции, които те карат да го правиш на подсъзнателно ниво. Те са зародени много и в ранна детска възраст и така нататък, но без тия неща, нали, тук имаше един въпрос, нали, защо си тук, нали, който Детелина зададе, и моят отговор беше да намеря баланса между тук, където са страховете и демоните, и душата. Баланса. Душата е светлото. Това е малката ми дъщеря и аз не съм женен, но ще кажа жена ми за по-лесно, които безкрайно много обичам. За съжаление, голямата ми дъщеря нямам тук на снимки. Тя от предишна моя връзка. Напротив, вдъхновяват ме. Вдъхновяват ме и аз се боря се само единствено за себе си в момента, но се боря и за тях. Защото ако не се оправя сега, аз няма да съм читав после за тях. Сега ако ме няма няколко месеца, мене в употреба ме няма постоянно, така или иначе. Аз не мога да им дам нищо адекватно, нищо готино, никакви усещания, нищо не мога да им дадеш. Добър вечер. Добър вечер. Я се изправи, ако обичаш. Благодаря на всички, че ви има. Да, това ми е първият чист рожден ден от 14 години и много се радвам, че ви познавам всичките. Благодаря. За мен импулса на употреба е като една приливна вълна. Идва, захлупвате, губиш координация и представа къде си и те повлича навътре към употребата. Между мен и моето щастие съм срещал себе си и аз самия съм си пречил да стигна от това. Първоначално го приемах, че трябва да имам мир в себе си, за да съм окей и да го имам това осъзнаване. Аз съм имал този мир, но за мен този мир не е достатъчен. За мен е важно аз да имам цел, която да следвам, която цел да не е свързана само с мен, цел, която да е свързана и с другите хора. Дойдех с нагласата да давам. Аз винаги съм влизал и винаги съм бил тия 15 години на употреба човек на взимането. Аз само съм искал да взимам от света, да взимам от хората, да взимам всичко насочено към аз. Има го и периода, в който аз не исках да го правя. Но продължавах да го правя, защото не можех. И болката в употреба става по-голяма от болката без употреба. Не съм взел, трябва да взема, такова ми е в главата. И ми тежи много, ще трябва да взема, аз не съм окей с себе си. Взимам и ми става по-тежко, защото се обвинявам, че отново съм взел. И си казвам, нали, аз съм господар на живота си, аз правя изборите, но в употребата аз събуждах с мисълта, че аз нямам избора да не взема, аз трябва да взема.
Не с думи, защото не мога, аз не знам какво друго да правя с живота си. Социална съм още откакто се помня. Въпреки че не ме пускаха много навън, ходили сме по гостите, където има маси и пиене, общо взето. На 13 години, по случай завършването ми на 7 клас, за първи път се напих и не ми беше много приятно. Скрих го от нашите. И след това, така, започнахме да се събираме 2 години по случай училище, рождени дни, нова година. На 18 години вече за бала имах за цел да се запозная с всички видове наркотици. Баща ми го загубих, той не можеше да го преживея това, че сина му е наркоман и го тоеше, не споделяхме, не си говорехме, примерно, а беше много отворен човек, сметай колко болезнено било това за него. Можехме с него да стигнем тогава до консенсус. Това ми е бил единствения авторитет в живота и аз иначе после бех придобил някакъв егоцентризъм, нали, човек, който не зачита никой, не зачита нищо. Той, макар че употребявах, беше горд с мен, защото виждаш всички тия качества. И имаше надежда и това къде ми е, нали, такова да бъда честен и аз това съм си го запазил и се гордея с това, защото тук в центъра възстановяването минава през честността. Не си ли честен със себе си, не търпи промяна на нищо. Аз от такава ранна възраст потребявам, че аз съм забравил какво означава да съм чист. Тоест аз след първото ми лечение, аз бях на заместител 2 години и половина и се самозалъгвах, защото не използвах игли, такива работи и си мислих, че аз щом не си го взимам от дилъра, щом не се буда, аз съм се оправил. Аз си мислих, че никога няма да се върна към това да си набивам игла, обаче за скромните си 28 години имам година и половина трудов стаж. Аз стигнах до там да обирам семейството ми, майка ми и баща ми неведнъж. От телефонни компании съм взимал телефони неизплащани и съм ги залагал или продавал. Ти, примерно в употреба, вече знаеш, че нещо генерално лошо се случва преди то да се е случило. Главата ти вече работи страха. И то не се е случило нищо, обаче ти вече се страхуваш. Нали, отиваш и за да се успокоиш, употребяваш. Хората, които са зависими, са склонни да пренебрегнат всякакви обществени норми, етични и морални, само да си намерят субстанцията и да я употребят. Стига. Показаха ми видео на дълбока. Като почина баща ми от рак. Аз чух сега, да, покой на душата. Благодаря. Тогава остана само майка ми, аз нямам брата и сестри. Толкова беше силно употребата и това аз да се гледам, значи света се въртеше около моите чувства, около моите нужди. Нищо не ме интересуваше. Звучи много грозно, но така е истината. Аз съм... И ме боли само като го казвам. Аз съм пожелавал в тия моменти смъртта и на майка ми, за да остана сам, да остане къщата и да продам къщата, разбираш, и за да си набавя. Колко е болно това нещо и знаеш колко пъти съм говорил с сълзи, докато мога така да го споделя съвсем нормално. Аз съм се обвинявал и после за това нещо и си викам, аз такъв човек ли съм, пък аз не се имам за лош човек, разбираш. Аз съм писал писмо до моята зависимост към мен самия. И съм го писал това писмо 3 пъти. Първият път, като го писах, я обвинявах, упреквах, не исках да я виждам, не исках да я чувам, исках да се махне зависимостта. Втория път не знаех какво да правя с тая зависимост. В това писмо, дето съм писал,
как по някакъв начин да продължа напред. Тук, когато дойдох, отново го написах това писмо. От мен към моята зависимост. Аз я приех, че е част от мен. Нека да бъде там. Аз я приемам тази зависимост. Аз съм разбрал, че не мога да я изгоня, но контрола да бъде в мен, не в нея. И това изисква много усилия и много болка. И на моменти съм се чудил цената, която аз плащам за това нещо, заслужава ли се. Лежа на леглото, гледам тавана и ми текат сълзи и се чува да разрева ли с цял глас или да стана да изпочупа всичко и да си тръгна. Това оная точка, дето аз си наричам точката на пречупване. Бех изпаднал в самозадоволство, самодостатъчност. Почнах с някакви халюцинации, постоянно някакви, че ме преследват. Толкова съм се изморил и сега ми свикам да ме убиват тия, да ме правят какво искат, аз не издържам повече. Съм седнал на един ъгъл в нас, в кухнята, и отсреща портрета на баща ми. И за момент, нали, като се загледах, това сега като сетя ми става много тъжно. И все много видях, че му потекоха сълзите, верваш ли ми? И изведнъж, като нали, снимката не ми говори, но го виждам, сълзите към му потекоха и все едно му чувам гласа. Вика, бе, не е ли те срам? Остава съм майка ти, сестра ти да ги пазиш, ти ще ги, нали, от притеснения ще умрат тия хора. И изведнъж е така се едно штрак, излезнах от филма, изпаднах в емоционален срив и започнах да плача. Полицаите идваха, тогава няма да го забравя никога, и видяха, че е такова, и викат, къде е майка ти? Те първото нещо си помислиха дали не съм убил майка ми и да съм ги заключил некъде. Са казали, нали, бе, синът ти е дрогирания, много зле и майка ми от неудобство, нали, от такова. Казава ми, той не мога да преживея смъртта на баща си. Това беше точно след смъртта на баща ми. Тогава вече започна да става много тежка злоупотреба. Първите ми спомени от щатите, как аз не знаех езика и им говоря на децата на български. И те ме гледат, сякаш съм извънземен, аз тръгвам да ги удрям и оттам всякакви проблеми тръгнаха. После идвам в България за лятото, тук ме имат за американец, там за българин и демек никъде не се чувствах, че се вписвам. И сега си давам сметка, че до голяма степен сигурно оттам ми е тръгнала употребата. Аз като малък имах много операции и си спомням как бях казал на майка ми, че нямам търпение за следващата операция. Имах един адвокат с морфин, като бях в болницата и си спомням, че много ми харесваше това чувство, как ме замайвал и тогава не съм осъзнавал, че това ме друса. После след години, когато открих хероина, по същия начин ме замайвал. Аз дълго време знаех, че съм зависим, но го използвах това като оправдание пред себе си за какво да си губя времето да се лекувам. И без това няма да се оправя. Обаче идва един момент, където тежестта на всичко идва прекалено много и точно в тези моменти съм искал да умра. И точно опцията за свръхдоза ми се струва като най-добрата опция в тези моменти. Лили има 50 лева. Крис има и чак 200 лева. 1, 2, 3. Всеки четвъртък нося колети, както и лични средства, които близките превеждат за личен пазар.
Миро е отговорник каса и той приема колетите, както и парите. Предавам му според сумите как са изпратени от близките и той ги заприходява към касовата книга. Тази процедура се прави веднъж в седмицата, в четвъртък. Съответно, те си преглеждат колетите, какво им е изпратено и вечерта си правят списъци за пазар. Първата среща с синът ми беше на неговия рожден ден. Думите, които чух от него тогава, бяха: "Мама не е лоша." През всяка следваща среща с него тук, детето ми задава въпроси. "Мамо, ти какво правиш в този град? Мамо, ти защо си тука? Мамо, вече искам при тебе." Казвам му, че мама преди да дойде тук е била много болна. И е било наложително да дойде да се лекува. Мама все още е болна и това лечение продължава. И аз тук не съм на почивка, не съм да щракам с пръсти, аз тук съм на лечение. Както аз се уча в момента, така да уча и синът ми да се запознава със собствените си емоции и чувства. Това е хубавото, че все още е малък, а не да тръшка с крак и аз да не знам какво му е и да не може да ми сподели, примерно. Нали, защото аз съм в очакване на всякакви ситуации. И честно да ти кажа, да, определено много неща от тук ще приложа в отглеждането на детето, живот и здраве за бъдеще. Ако след известно време отново ме попита, аз отново ще му кажа истината и това, което е всъщност. Смятам, че обществото някакси не е озряло, не е достатъчно информирано към това, що е то зависимост. Нали? Много хора си мислят, че само тия, дето наркомани, дето ги гледат по улиците, алкохолици и така нататък, са зависими. Зависимостта реално е болест на страховете, болест на емоциите и чувствата на човека. И това, доколко той се справя с тях. Много хора, да кажем, имат, които не употребяват, имат зависимо поведение, без да си дават сметка изобщо за това нещо. Дали ще ти е много ниска самооценката, което ще компенсираш с много високо его. Примерно ние, зависимите, сме намерили пътя за именно този процес в веществата, в алкохол, наркотици и така нататък. За нас това е, но може да си зависим към човек, може да си зависим към предмети, може да си зависим към много неща, нали, без които не можеш. Ако не успееш да намериш спасението вътре в себе си, ти да се пребориш с чувствата и емоциите си, във всякакъв вид ситуации, емоции и така нататък, много често търсиш спасението в бягството, примерно, в употребата. Сега, както сме по двойки, това ще бъде по-сложно условие. Една нова игра, която е за доверие. От едната страна ще го изграждаме, другата страна ще го даваме. За да може да получим тяхното доверие и по-скоро да изградим тяхното доверие в нас, ние отговаряме за тях. А ако видим, че имат някаква опасност, ги водим да я заобиколят. Ние носим отговорността за тях. Когато дойде нов резидент, така както аз в началото бях, всичко ми беше много трудно и си мислех, че абсолютно всичко е против моето възстановяване и е срещу мен, докато не дойде момента на осъзнаване, което всъщност ми помогна да разбера, че всеки един от групата и всички ние сме в взаимопомощ. Имал съм много мисли за тръгване, имал съм много мисли, че това не е моето място, искал съм да употребявам, но благодарение на хората и екипа съм стопирал тези мисли.
Това е едно куфарче от миналото, което тук си носех пистолета, сега си нося терапевтичния план, затова си го пазя в това куфарче. И е много сантиментално, то е минало тук през много болка, през много сила, през много тъга, през много вина, през много срам, през всичките така гама от чувства, нали, които може изпитва един човек. И нали, един приятел тук в центъра ми вика: ей, докъде стигнахме, нали, преди носеше пистолет, сега те виждам с клафьорчето, нали, и екичката. И много мило ми става. Аз съм човек на крайности и никога за мен закона бил като предизвикателство, нали, това правила са моите правила, нали, аз изследвам моите правила, въобще не ме интересува държавата, правилата на друг, аз си имам мои правила изградени, което е много голема крайност и много голям проблем за мен било през годините. Това да не съм толерантен с хората, нали, кой е длъжен да ме вижда арогантен, надменен. Това зависимостта, аз не съм се обичал през годините, като се замисля. Не мога и да обичам другите, аз като не притежавам тая любов, мога ли да дам нещо, което не притежавам на някой всъщност? И тук идва това, като много повече искам прошка, много повече съм склонен да давам прошка. Като много съм благодарен за малките неща, научавам да си благодаря и на себе си за труда, който полагам, за усилията, които давам, за това да се радвам на малкото, което имам. Аз това не го пожелавам на никой. И много лесно звучи, като кажа: аз имам 5 лечения, имам 15 години употреба и сега съм окей. И един млад човек си каже: той аз мога, значи аз да друсам 15 години и после ще се напъна малко и се оправя. Ама никой, освен хората в това кръгче, не знам как да го обясна, аз какво съм преживял и каква цена съм плащал всеки божи ден, съм късал от себе си. И колко на моменти малко ми е трябвало да кажа: това е моята съдба, аз ще си умра по този начин. Аз няма да имам семейство, аз няма да бъда щастлив. Това е. Явно такава ми е съдбата. То много удобно звучи така, като си го кажа. Отговорността в някой друг. В Бог, в съдбата, в нещо друго извън мен. Нали, в Библията се казва: Бог ще води моите битки, ама тук има една битка, пред която аз самия съм с аз самия, няма кой да я води тази битка. Има хора, които ще ме подкрепят в тази битка. И ако тръгна, нали, да падам, ще ме хванат и ще ме изправят отново. Но аз трябва да я водя тази битка. Аз трябва да я водя. И колко безсънни нощи, колко лечения, колко мъка, колко мизерстване. Това един ужас и един ад през аз, който съм преминал всеки ден. То не с някой друг, със самия себе си човек. За да продължавам и се радвам, поне че съм намерил силата. Аз като дойда примерно и вие, че има и нови хора, казвам: радвам се, че сте тук. Нали, в центъра. За мен центъра всичко. Аз не че се радвам, че са станали зависими. Аз се радвам, че те не са се предали и са тук да се борят. За мен лечението в терапевтичния център е най-добрата възможност, която може да се предоставя на един човек. Тук се работи във всичките насоки, от които има нужда един зависим. Психическото състояние, социалните умения, възможностите да общуваш с другите. За мен това е една кауза, която съм посветил времето и усилията си.
място, на което аз съм се почувствал разбран, мога да споделя всичко, без да съм осъден по някакъв начин, без някой да ме посочи с пръст, да ми каже: ти що така направи сега? Ти що стана такъв? Ти не си такъв човек, нали? Ама понеже нямаш воля, нали, стана такъв. Тая болест няма нищо общо с волята. Това е много сбъркана представа за нещата. Волята е нещо, което наистина тук не играе. И аз ви благодаря. Какво става, Жоре? Виж ли, тази мисъл си отиде поне за 1 час. Тук отново е отдаването, това да съм пример и да сме пример хората от Реентри. Пример за това, че възстановяването е възможно. Чувствам се спокойна, чувствам се приета, чувствам се разбрана и мисля, че по-хубаво от това нищо не ми се е случвало. Едно момче ми говореше, че това е най-мъжкият спорт, да се възстановяваш и да се бориш срещу себе си, болните си желания, егото, всичко. Тук съм, защото искам да се променя. Тук съм, защото искам да се променя. Тук съм, защото промяната, това съм аз. Тук съм, защото промяната, това съм аз. Тия хора тук са вярвали в мен, когато аз не съм вярвал в себе си. И искам да отдавам на центъра, както на мен са ми отдавали. Този център ми е спасил живота до момента. Искам да се устроя като човек, искам да имам нормална работа, нормално семейство. Искам да умея да се радвам на малките неща, да изпитам истинско щастие. Това е началото на моя нов втори живот. Това просто за мен е всичко. Смисъла и пак казвам, това, че аз единственото, което имам, е това, което съм дал. Не всички хора са зависими, но всички зависими са хора. И наистина, ние като хора, ако се обединим и им помогнем на тези страдащи, болни хора, нашия свят, нашето общество става по-добро. Живота, ако не го оценяваш, не го заслужаваш. Живей или умри. И ако, нали, говорихме с теб, ако можех да направя едно знаме на Райна княгиня за тука, то щеше да чистота или смърт. Димитър! Димитър е чист и се чувства добре! Аз съм Ана! Ана е чиста и се чувства добре! Аз съм Пресян! Пресян е чист и се чувства добре! Аз съм Георги! Георги е чист и се чувства добре! Аз съм Калоян! Калоян е чист и се чувства добре! Аз съм Георги! Георги е чист и се чувства добре! Аз съм Емо! Емо е чист и се чувства добре! Аз съм Пори! Пори е чист и се чувства добре! Аз съм Велчо! Велчо е чист и се чувства добре! Янислав е чист и се чувства добре! Аз съм Елмар! Елмар е чист и се чувства добре! Аз съм Иван! Иван е чист и се чувства добре! Аз съм Живко! Живко е чист и се чувства добре! Аз съм Николай! Николай е чист и се чувства добре! Аз съм